Благодаря на колегата Христозов. А сега ми позволете да дам думата на Соня Николова. Тя е докторант в Института за литература, драматургията при социализма, публика и публичност. Аз няма да прави поблагодаря на Жена Ломова, за да се влеят в тема в дискусията и също може би да намерят слава по моите въпроси. Мен ме интересува драматургията, как функционира, защо дадени текстове и пиеси стават видими през социализма, медицински браки и нашата родина жена. А други текстове стават от маргиналите и са извън гледно интерес. Видите си културни фонд и Ваня Ленков говори за едно културно инженерство през времето на социализма, именно тази външна намеса ми е много любопитна и бих очаквала да се кореспондира и с темата на моята дисертация. Защо е то, например, като геоиде, ако са приводили да стане интервия, като друга ние знана, съм писал с картина и стали по много интересен начин, би като се закупа в Ваня Кестеринска вина, например, от много други пикси, почти във всички геоите си, дето свърши да всичко става, че обикъл се съдържа, значи това е това тема, тема на дебат тогава. И, например, през 80-те години има вече концепция, как да се отхване тази публика, която вече се разбирава, вече тече перестройка и едно. И така, самата театър и разплатваме с инструмента, самата държава, с едно инструмент на друга закупка на билети, че ще предприятели са ти трудещи си. И ми показва, когато това са малко да, че, например, през 1984 година директорката на Обединението Димитрина Гюрова на Обединение Дел театър казва, че през предпоследните години системата театър зрител е подложена на силна деформация. Има обективни фактори, но действителните причини са много по-дълбоки. За отлива на зрителите става дума. И за това, че това, което каза, 20% от билетите се закупуват. През тези години се появяват такива феномени, феномените на масовата култура, записите, презаписите на това, което говореше Лора за музиката, която тече в филма. Значи музиката е друга, нагласата на публиката е друга и на мен лично ми е интересно как дали единствено вкуса на публиката през тези години, както и нашия днешен вкус, по някакъв начин е моделиран горе. Защото, например, в една своя лекция в Академията за обществени науки и социално управление, Тодор Живков, той има 4 поредни лекции и казва, че лекцията му се нарича «Проблеми и подходи на изграждането на зрелия социализъм» и всъщност се отнася за духовната сфера, за театъра и за неговата, за публичността на това изкуство. И това, че самите творци са си давали сметка за този проблем, в смисъл, тях е вълнувало, проблема дали тези текстове, които са представителни за епохата, съжалявам се, но не се притеснявам и дали те са представителни, дали тези текстове биха били в една свободна среда, представителни за епохата. И много пъти вие казахте, че днес ние се чувстваме несвободни, че имаме както колегата говори много интересно за Смилчката в пиеса «Максималистът». Нали, в цялата драматургия на Стратиев има такива малкия, несвободен, знав човек, който не може да изрази себе.
себе си, дори може да произведе изкуство. И дали нашите днешни реакции, нашите днешни очаквания от културата, от вълците, ние като публика, дали не сме продукт на този стереотип, който така съзнателно е планиран, изграждан. Аз, разбира се, съм си записала най-различни такива директиви и неща, които още, защото се смята, че след смъртта на Людмила Живкова културната политика се променя, твърдява се, но като цяло ми се струва, че през социализма има един афинитет на и едно гласно одобрение към авангардизма, като тематика, позволени са, затова тези пьеси се и играят, те не са забранени, въпреки че влезеш, нали, ако приемам, че плашилото от пьесата Агаца е символ на тяло тоталитарна система, влезеш сърцето на плашилото, така би следвало да са забранени, но те не са, те печелят и награди, а след промените, тази година, 2011, пьесата Принска Барни беше поставена отново, мисля, че в началото на годината, от един английски драматург Джеймс Бучър и така по един упростен начин за западна публика. Не така казват нашите критици, аз не знае. Нали, малко от дълбоката алегоричност, символика и част от езоповия език се изгубил, защото няма как за днешната публика няма се това за тази епоха. Всички ние може би сме ги загубили, но тези текстове и тези драми на Станислав Стратиев продължават да функционират и днешен те се радват на публика. Защо това е така, а други са напълно отхвърлени? Това е, което ме занимава и смятам да работя по този проблем, по плачата си. И следва ми. Благодаря ви. И аз на този Николко, който ми кажа да се замислим за рецепцията на Станислав Стратиев и за нашите сетива и за езика, и за посланията на тези драми. И мисля, че тя отваря проблема за един на нашия разговор. Би могъл тук насетне да продължи. Защо ние харесваме все още и мисля, че това не са този, когато се съставя и сега на пиеси. Очевидно това не е въпрос само на режисьорски решения, а на един крайен интерес. Сега ми... Колеги, имате ли така да допълни нещо в този посока? Разбрах, че се поводи между вас разговор, който може би е начало на дискусия, реплика и продължение, така че давам тази вече свобода на докладите. Нашата програма като предварителна заявка е изчерпана, така че заповядайте.